Ремонтът на културен дом Химикс кара общинските съветници в Димитровград. Полицията задържа четирима иманяри край Любимец. Фашингът на Хасковската езикова гимназия отново огласи града. Добър вечер на 23 февруари. Вие гледате новините на ЕТВ. Искането за допълнителни средства за ремонта на културен дом Химик предизвика дебати в Общинския съвет на Димитровград. Предложението за кредит бе на кмета Иво Димов. Обновяването на Дом на културата Химик започна през лятото на 2021. Близо две години по-късно ремонтът на една от емблемите на Димитровград продължава на пълни обороти. Мащабният ремонт обхващаше както вътрешната част на сградата, така и фасадата. За да се завърши работата, ще бъдат необходими още средства. Затова кметът Иво Димов внесе докладна записка с предложение за тегляне на краткосрочен кредит от фонд ФЛАК с максимален размер на дълга до 2 270 000 лева. Предложението предизвика дебат. Нямаме в момента 15, сме на 70%. Да. Вие искате 2 милиона, над 2 милиона да. И 200 хиляди. За мен е неясно за къде бързаме да разплатим 95% от сумата. Кое не ви е ясно? Иво Димов коментира, че при положение, че през следващият месец фирмата изпълнител подаде акт 15 и фактура, общината няма да има средства, с които да плати. Ако следващия месец нямаме такова решение и фирмата е свършила работата си, какво ще правим? Ще чакаме последващата... Ще ги забавим един месец фирмата. Ще не запорнем сметките. Ама не един месец. Колко време ще ги дава държавата? Първо се взема решение на Общинския съвет. Тегленът кредит щял да е с над 7% лихва. Самия проект се оскъпил с 15%, колкото разбирам. Аз с моите сметки, колкото и скромни да са те, стигат над 4 милиона и 100 хиляди. Нищо авансово няма да плащаме. Парите от фонд ФЛАК се плащат след като има необходимите документи и след като управителният съвет на фонд ФЛАК вземе необходимото решение. Не сме намерили време за 3 години да обосновеме колко ще плащаме. Колеги, нека се концентрираме върху. Аз не разбирам този опит Колев, за дискусия. Аз не разбирам защо сме похарчили 4 милиона тук първо. Ами като отвориме обекта, ще дойдете да видите, то що сме ги похарчили. То трябва да е, извиня, пас проект. След дълги дебати, докладната бе приета с 25 гласа за. Дебати имаше и за ремонта на друго културно средище – театър Апостол Карамитев. Дейностите там са почти на 100% изпълнени. Остава да се монтират само превърналите се в прочути столове. Заради качеството им кметът бе прекратил договора с фирмата изпълнител на поръчката. Димов разясни, че на този етап 15 фирми кандидатствали за доставка на нови столове. Сред тях отново била е тази, която бе доставила старите столове и която сега обжалвала откриването на процедурата пред Комисията за защита на конкуренцията. Темата за финансовото състояние на Димитровградската болница също предизвика спорове в местния парламент. Повод за това стана поисканата от ръководството на лечебното заведение парична помощ. Нуждата от увеличение на работните заплати, продължаващите икономическа и политическа криза в държавата и повишаването на цените на консумативите са само част от мотивите на ръководството на болница Света Екатерина да поиска отпускане на възмездна финансова помощ от общината. Средствата са в размер на 150 000 лева. Питам защо само наливаме в тази болница, в крайна сметка не направим един проект, анализ за тази болница, ако трябва да им отпуснем 10-15 милиона, ще теглим кредит, ще направим нещо, за да могат да възстановим. Защото аз в момента не виждам смисъл, само едни средства наливаме като задължение кое за болница. Кое не се вижда смисъл? Защо даваме на болницата? Не, не смисъл. В момента само крепим на изкуствено дишане болницата. При повече от 6 години болницата беше с над 4 милиона задължения. Вземете финансови отчети, вижте колко са задълженията на болницата, вместо да говорите, че правим нещо, което е измиване на ръцете. Според Мартин Колев, общото състояние на болницата не било задоволително. Общинският съветник даря за пример вида на стаите, коридорите, както и заплатите на персонала. Знаете ли, че след един месец ще дойдат над 50 легла, нови легла? Знаете ли, че е оборудвана с всичко необходимо? Благодаря. Знаете ли, че паркинга на болницата ще се прави? Обществото ще го направи тая разносметка, не е аз, нито вие. Точно така. Това, което зависи от мен, ние го правиме. Колеги, нека ни хвърляме в пространството. Болницата убиха едни други хора в един друг мандат, която натрупа задължение над 4 милиона. Точно.
Да. Колеги, много популистично. И не е добре да говорите вие, защото вие бяхте в основата. В крайна сметка с 30 гласа за, докладната за предоставяне на финансова помощ на болница Света Екатерина бе приета. Мъж пострада при катастрофа на улица Цар Освободител в Хасково. Происшествието стана в ранния следобед днес. До катастрофата се е стигнало, след като водач на паркиран на пътя автомобил се е опитал да се включи в движението. Той обаче не видял, че приближава друга кола. Предприемайки маневрата, той отнел предимството на движещия се по пътя автомобил и последвал сблъсък. Шофьорът на паркираната кола е бил откаран в спешното отделение на Хасковската болница с болки във врата. Водачите не са употребили алкохол. Заради инцидента движението в участъка временно беше спряно. Катастрофата, при която 15-годишно момче от Кърджали блъсна и уби жена, влиза в съда. Младежът ще бъде съден за причиняване на смърт по непредпазливост. Катастрофата стана на 4 юли, когато 15-годишния младеж блъсна и уби 83-годишна жена в Кърджали. Обвинителният акт по случая е внесен в съда от окръжна прокуратура преди около 10 дни. За 17 март е насрочено и разпоредителното заседание. Момчето ще отговаря за причиняване на смърт по непредпазливост като неправоспособен водач. Според закона, най-тежкото наказание, което непълнолетен може да получи по това обвинение, е 13 години и лишаване от свобода. Два дни след инцидента, в присъствието на майка си, 15-годишният младеж сам призна, че не за първи път се качва зад волана. Качвам се на автомобила да тук напред за отидах да пия едно кафе. Как се прибирам, не можеш да го гледах и буснах го. Добре, ама ти нямаш книжка, защо се качваш на кола? Тук, където е черен път, всеки път. За кой път се качваш на кола? За кой път шофираш? Ти втория път. Съжалявам се и пишма съм, дето карах. По случая бяха разпитани няколко свидетели, сред тях двама непълнолетни, които били в автомобила, както и собственика на колата. Експертиза показа, че 15-годишното момче е съзнавало свойствата и значението на постъпката си. 10 досъдебни производства срещу гръцки граждани за притежание на наркотици са образувани от районна прокуратура Кърджали през изминалата година. Същите са били заловени на границата при опит да пренесат закупената у нас дрога. През изминалата година в Кърджали има образувани 179 досъдебни производства за шофиране след употреба на алкохол и наркотични вещества. 55 са производствата за притежание на наркотици. Оказва се, немалка част от тях са гръцки граждани. Като образуваните досъдебни производства за държане на наркотични вещества са 10 броя, като това са предимно гръцки граждани, които идват тук, закупуват наркотични вещества и се опитват да ги изнесат и да напуснат гранично-пропускателния пункт и там на място са заловени. Предположенията са, че снабдяването с дрога става във вътрешността на страната. Върви операция такава на граничното полицейско управление и има данни, че лица от вътрешността на страната в тайници оставят наркотични вещества, които се вземат от гръцките граждани. Що се отнася до осъдените и санкционираните за шофиране след употреба на алкохол и наркотици, техният брой е 160. Ще продължат усилията за решаване по същество на дела, разследването по които е продължило 3 и повече години, насочени към още по-категорично намаляване на този показател. От всички досъдебни производства за държане на наркотици, 6 са срещу непълнолетни лица. Четирима иманяри са задържани в местност край Любимец. В автомобила и дома на единия от арестуваните са открити 200 предмета, които наподобяват археологически находки. Малко преди 20 часа във вторник вечерта криминалисти от областната дирекция на МВР в Хасково, както и колегите им от участъка в Любимец, са установили 4 мъже в местност край града. Те били оборудвани с 3 металотърсача и пропойнтер. Криминалисти Хаскови от колегите му от участъка са заловили 4-мата в процес на търсене на археологически обекти от 3-мата свилен грачани, единия любимчанин. Те не са могли да покажат съответното разрешително, за което последвала мярка на задържане, образувано е досъдебно производство. Органите на реда са открили стотици предмети, за които се предполага, че са археологически находки в автомобил, както и в дома на 36-годишния мъж от Любимец. Където са открити още 6 към намерените в автомобила 196 предмета, които са били с различна форма, цвят, материал
за които, разбира се, ще бъде назначена експертиза за установяване дали наистина те са ценни археологически ценности. Случаят е докладван на дежурния прокурор в окръжна прокуратура Хасково. С двойно повече инциденти се занимават планинските спасители на пистите в Пампорово тази зима. Само за месец те са се погрижили за над 200 скиори с различни травми. Тежките случаи са единици. Зимният сезон в Пампорово е в разгара си. Пред лифтовете се вият опашки от туристи. Увеличават се обаче и пострадалите по пистите скиори. Доста инциденти имаме. Някъде може да се каже порядъка на 7-8 до 10 на ден. Тежките инциденти се броят на пръсти, дето казваме ние. Повечето са леки инциденти, скиорски травми, нормално за сезона. Последният случай на тежко пострадал е бил преди няколко дни. Едно 16-годишно момче с доста тежка травма, нали, черепно-мозъчна травма, което беше се ударило в дърво покрай пистата, излетял от пистата и просто никой не го беше, за съжаление, никой не беше го видял и приехме издирвателно действие някъде към 4 часа, на 4 час го открихме. Пострадалото момче все още е в болница. Случаят се разследва и от полицията. Няма свидетели на самия инцидент, но се предполага, че е изтървало ските с висока скорост и излетяло от пистата. Според планинските спасители, пистите са обезопасени и маркирани по степен на трудност. Не може всичките писти, те са към 30 км, да бъдат обезопасени с мрежи тотално навсякъде. Те се слагат мрежи на опасни участъци. А скиорите съобразяват ли се с сложността на пистите? За съжаление, има доста скиори, които въобще не се съобразяват. Значи, има начинаещи скиори, които тръгват по черни писти, почервени. Несъобразяването с трудността на пистата също е предпоставка за инциденти, казват още планинските спасители. Близо 200 бежанци от Украйна са подпомогнати от областната структура на БЧК в Хасково през миналата година. Това стана ясно от отчета на организацията за 2022. На този етап нужда от помощ имат около 90 украински граждани, които живеят в региона. 64 семейства на бежанци от Украйна е подпомогнала хасковската структура на БЧК, показва отчета на червенокръстците за 2022 година. Доброволците са се включили в националната кампания за набиране на хуманитарна помощ за пострадалите от войната. Акцията продължи няколко месеца, а украинските граждани все още могат да разчитат на БЧК. Ние продължаваме и сега да подпомагаме украинските граждани, които живеят на територията на област Хасково. И друг път сме споделили с вас. Ежемесечно предоставяме хигиенни пакети. В първите дни предоставяхме и хранителни пакети. Подпомагаме също така децата, които са в тези семейства. Общо 86 деца-бежанци са били подпомогнати от БЧК Хасково. Те живеят предимно в Хасково, Димитровград и Минерални бани. Сега броят на бежанците, които все още са в региона, е около 90 души. И ние си водим при нас картотека и знаем, имаме телефонните им номера. Ние сме приели една практика в началото на месеца, те да идват в удобно за тях време, не ги връщаме, обслужваме ги винаги, когато дойдат. И те изразяват удовлетворение от това, което правим. Червенокръстците са оказвали помощи на бежанците, които обитават лагерите в Хармали, Любимец и Пъстрогор. 2022 е била нулева за хранителните помощи, които получават и най-нуждаещите се жители на област Хасково по европейски програми. Може би на есен ще имаме така пълна информация за групите за подпомагане, но очакваме такава хранителна програма. 100 деца в риск от училището в село Книжовник са били подпомогнати с хранителни пакети. За 20 деца от Хасковското училище Паисий Хилендарски е бил осигурен топъл обяд. Други 86 лица са били подпомогнати с хранителни пакети. Започна засаждането на 84 дървета в парк Марица в Димитровград. Те са разположени от двете страни на основната алея, водеща към реката. Новите дървета са закупени от разсадник в старозагорското село Калояновец. –
60 чиняра и 24 ели започнаха да засаждат днес работници на община Димитровград по централната алея в парк Марица. Идеята е да облагородим парка и да го направим по-приятен и да възстановим растителността. Тук имаше едни стари, много стари и много увредени, над 90% увредени тополи, които ги премахнахме, за което получихме доста упреци и негативи, но надявам се хората да оценят, че това, което правим в момента, е много по-добро от това, което е било досега. Дърветата са по на 15-20 години. Закупени са от разсадник в старозагорското село Калояновец. Чинарите са отгледани тук в България, родно производство. Отгледани са най-вече с любов и професионализъм. Виждате красота. И помагаме на община Димитровград да създаде един хубав и красив парк с изискванията така, както са европейските стандарти. Чинарът е широколисно декоративно дърво, което достига 60 метра височина. Дърветата стават не вековни, те са хилядолетни. Най-старият чинар е в село Билащица, засажен още по времето на цар Самуил, 1014 година. Над 1000 години. Това ще надживее поколение, поколение, поколение след нас. Как трябва да се отглеждат? Има ли нещо специфично? Нещо особено. Трябва да се поливат редовно, трябва да се прави резидба на короната, да се наторяват, за да бъде така красиво и хубаво. Дърветата се засаждат на мястото на тополи, които бяха премахнати от община Димитровград преди време. Това се наложи заради тяхната висока увреденост и опасност за преминаващите. Фашингът на езиковата гимназия в Хасково отново огласи улиците на града. Тази година темата бе неонов твистър. Атмосфера от бала, вижте сега. Възпитаниците на езиковата гимназия отново припомниха на Хасковли за традиционния си маскен бал. Тази година принц и принцеса на Фашинга са Християн Димитров и Ивана Димитрова от 11 клас. Тази година темата е неонов твистър и смятаме, че тази тема е най-така актуална в момента и затова избрахме нея. Предполага си, че трябва да се преоблекат по-така, по-шарено, да не е нещо изискано, нали, по-пъстри цветове, нещо по-детско даже дори. Цялото събитие се организира наистина колкото е забавно, толкова е отговорно и много благодарим наистина хората, които ни помагаха за организацията и осъществяването на това тържество. Но короната е тежка. Каквото да се говорим, тежка е наистина. Парадът бе предвождан от мажоретния състав на училището, съпроводен от духови оркестър към община Хасково. Тази година принцът и принцесата отново избраха рокерския ескорт. Забавляваме, защото това е смисъла на този празник. Искам да гледам само усмивки по лицата на хората и да може да видим колкото се може повече шум. Хайде, Хасково! Парадът от гимназисти премина през булевард Георги Сава Раковски, където движението бе спряно за кратко от полицейски патрул. Празникът завърши в салона на училището, където се състоя концертната част от програмата. Хасковската школа Колорит е наградена за цялостно творчество в две състезания за рисунка. Отличията са от националните конкурси Възпитаниците на Дечко Узунов и Моите детски мечти. Отново хасковски млади художници са били отличени на първите места в национални конкурси за рисунка. Призьорите са възпитаници на арт школа Колорит. Аз съм изключително доволна от всички деца, които участваха и резултатите говорят сами за себе си, тъй като в единият конкурс Моите детски мечти школата е на първо място като школа, а във вторият конкурс Наследниците на Дечко Узунов школа Колорит е единствената школа, която е наградена. 10-годишната Тереза Хаджийска се е завърнала със специалната награда на областния управител на Стара Загора за рисунката си в конкурса Наследниците на Дечко Узунов. Темата на надпреварата е била младост. Не очаквах, но се радвам.
9-годишната Поля Кацарова участва в националния конкурс «Моите детски мечти» за втори път. Тази година е отличена с първото място. Аз нарисувах две ангелчета в тяхния си кораб, обикалящи света и раздаващи добри вести да направят света по-добро място. В момента младите художници на школата се подготвят за следващата си изложба през май, когато отново ще покажат нови и интересни техники. Проблеми за Саяна Хасково преди двобоя с Спартак. С контузия е централният защитник Тейнур Марем. В неделя от 14 часа Саяна Хасково ще гостува на Спартак Пловдив. Двубоят от програмата на 21-ви кръг от 3-та Югоизточна лига. Проблемите пред треньора на червено-белете Живко Желев са свързани с контузията на един от основните му футболисти. Заради разтежение има вероятност мача да пропусне Тейнур Марем. Опитният защитник не играе в двубоя с Сеновец, спечелен от Хасково лист 2 на 1. Марем продължава с лечението си, а макар и шансовете му да се завърне в игра тази неделя да са минимални, ощаба се надява той да може да помогне на отбора си. Със сигурност срещата в Пловдив пропуска трайно контузените Ахмед Рамадан и Стилян Бръмчев. Така се разделяме. Следете ни на нашия сайт. Хубава вечер с ETV.